Заместник кметът на община Враца Мария Попова се оттегли от поста си. Това съобщиха от местната администрация. Според официалната информация, изнесена от общинската управа, причините за решението и са лични. От екипът на кмета Калин Каменов изразиха благодарност за съвместната работа с Мария Попова и постигнатите през годините резултати. С оттеглянето и от поста, ресорът за програми, проекти и обществени поръчки ще бъде съвместяван от заместник кметовете Петя Долапчиева, Александър Владимиров и инженер Цветан Стойчков, уточняват още от Врачанската община.